Повечето хора се стряскат и плашат, когато стане дума за ремонт, защото това е свързано с много време и много разправии, с майстори, с мебелисти, с обзавеждане, с доставки и какво ли още не. А знаете ли, че ремонта може да е напълно безпроблемен? Ако искате това да се случи, наемете си интериорен дизайнер. Тези хора ще ви покажат още от самото начало как ще изглежда вашия апартамент в завършен вид и вие ще трябва само да си нанесете багажа накрая. Те си имат свои собствени екипи, които координират като майстори, които ще извършат довършителните работи, мебелисти, доставки, поръчване, качване и каквото е необходимо, те ще го направят всичко това за вас. Нужното е просто да се свържете с такъв човек, да одобрите целият проект, който са ви дали и от време на време да се намесвате в избора на някакви неща. Оттам нататък единственото, което се изисква от вас е, когато е готов апартамента, да си вземете багажа и просто да влезете да живеете. Ако не познавате такъв човек, пишете ми, ще ви дам препоръка. За още имотни съвети, последвайте ме.